Здравей, Ани! Здравей, Криси! Ани, добре ли си? Аз съм добре. Ти не си добре. Ани, да не си скрила труп някъде? Аз? Труп? Не! Ани, колко са? Николко. 10? Студено. 20? Малко по-топло. Ами, 40? Много топло. Ани, скрила си 50 трупа, имаш ли ум? Не са чак 50. 47 са. Ани, Аз? къде са труповете, Какви трупове? които си скрила? Тези трупове. И други ли има? Не, спокойно, няма. Добре, няма значение. Как ги уби? С пръст. Пръст? Пръст. С кой пръст? С тази. С безимения пръст. Не е безименен. Има си име. Аз го наричам пръст за убийства. Ти не си добре. Аз съм добре. Ти не си добре. Защо ги уби? Защото задаваха много въпроси. Това значи ли, че ще ме... Аха. Чакай малко. И аз имам едно такова. Чакай, но как? Роден съм с него. Аз печеля, а ти ще спреш да убиваш хора. Чакай. Какви хора? Ами, ти каза, че убиваш. Да. Убивам в играта, в телефона. Ето, виж. Та виж, този пръст много ми носи късмет, но игра с него. Аз пък какъв съм глуп, че помислих, че наистина убиваш хора и ги криеш на разни места. Ха-ха, много смешно, Кристияне. Ами, съжалявам, знаеш какъв съм. Аз трябва да тръгвам, обадиха ми се, хайде ще се видим, чао. Да, чао, Крис, айде ще се видим пак.